защото скачат. Ах, защо ми причиняват това? Аз съм съвестен гражданин и данъкоплатец. За какви се мислят? Ще им покажа аз. Сам ще се набавя месо. Двамата с теб отиваме на лов за зайци. А, ще видите! Ела тук и се бий като мъж! Ще спукам от бой теб и цялото ти домочадие!